Здравейте, аз съм Христо и днес в офиса на KBC Global Services ще си поговоря с Георги, който е дизайнер, но не на какво да е, а на технологии. Георги, здравей. Здравей. Ти си дизайнер. Какъв тип по-точно? Разкажи ми. Аз съм технически дизайнер на технологии, свързани с мейнфрейм, основно COBOL. Моята работа в тази компания е да реша какво ще съдържа една коболска програма. А коя е най-интересната част от твоята работа? По-скоро технологиите, които са свързани около COBOL, защото там има страшно много учене. Това е интересно, това е много предизвикателно, поне за мене. А някое по-конкретно предизвикателство, срещу което си изправил? Най-голямото предизвикателство в моята работа е, когато примерно започне нова технология, да убедиш архитектите, че твоите решения са правилните, че това е точната технология, по точния начин да се направи. А любимото място в офиса? Кафетерията. Най-вече защото там първо можеш да завършиш много контакти, но другото, което е, че в неформална обстановка обсъждаш проблеми с колеги, нали, с други хора, които могат да ти дадат, да речем, просто решение. Там се решават най-много проблеми в кафетерията. Георги, благодаря ти, няма да задържам повече. Много ти благодаря.